Поредният брутален опит на ППДБ да изнасилят Конституцията. Слава Богу, че президента ги върна в реалността. Тече процедурата по член 99 от Конституцията, която предвижда съставяне на мнозинство за избор на правителство. Те отидаха да му съобщат, че всъщност искат да правят законодателни промени и Денков каза, че ще ловят корумпираните в парламента. Не разбрах тези хора в реалността ли са, къде са. Хората като чуят за ППДБ да говорят за корупция, се сещат за пудели, пачки, контрабанди и всякакви други неща, които не знам с какъв акъл го правят. А после чухме, че трябва да се приеме декларация, като излязаха от парламента, коментираме точно изявлението им, че трябва да се приеме от президентството, да, че трябва да се приеме декларация, с която народните представители да се задължат да приемат определени закони. Нали си представите това какво издевателство е с Конституцията? Значи предварителен ангажимент за определен закон. Сега, аз имам 30 годишен опит в законодателната процедура и предварително да кажеш, че приемеш един закон, когато понякога твоето да или не зависи дори от една запитая, от една дума, камо ли от текстове и така нататък. Нали разбирате, че това... Въпросът е, ако се приеме принципна позиция, че останалите парламентарно представени партии биха станали за подобен пакет антикорупционни закони или пък не биха, или няма смисъл въобще да се води този разговор? Принципна позиция сме имали много пъти в парламента и то всички сме имали такава принципна позиция. И когато се внесат определени законопроекти, те или не стават за нищо, или имат толкова много брак, че е по-добре още да не се разсъждава, или има някаква друга ситуация. Това искам да ви кажа, че предварително съгласие за приемане на един закон категорично противоречи на реда, описан в Конституцията. Там е казано ясно, че законите се приемат на първо и на второ четене. На първо се приемат по принцип, на второ в конкретика. Тоест думичката, текста, запитайката, параграфчето, алинеята. Самия начин да предложиш Народното събрание да се самозадължи с декларация да приеме 5-6 закона, които изискват минимум 3 месеца почти денонощна работа и едва тогава ще преминеш към процедурата по член 99, която до този момент обаче ще стои на трупчета. Слава Богу, президента им даде ясно да се разбира, че има си конституционна процедура и се движиш по нея. Не чухме ясен отговор на президента. Възможно е да даде известно време. Вие сте категорично и ще сте против в тази декларация, която ще получите. По този начин дадена категоричното. Аз не виждам кой би подкрепил такова законодателно безумие. И това е абсолютно... Това отлагане, господин Цонев. Според вас, какво се крие за всичко това? Безсилие. Не може и опити да се назначат отново хората по регулатори и тук-там. Няма да могат да ги назначат без мнозинство в парламента. Ясно е. Ами питайте ги тях. Аз да ви кажа честно, с колегите гледахме, през цялото време на избиваше на смях, ама нервен смях. Защото все пак тези хора са пратени в парламента и трябва да имат елементарна политическа и законодателна култура. И това всичко виждате, че абсолютно липсва. Мнозинство се съставя с преговори, с разговори, с търсене на приоритети, с търсене на съгласие и така нататък. Виждали сте го, вие го знаете по-добре от тях. Така че сега тук е декларация. Хипотетично все пак тази декларация. Хипотетично нищо не искам да коментирам. Ще участвате ли в тези законодателни предложения и инициативи, които имат нужда от 160 гласа? Участвали сме в предния парламент във всички такива законодателни инициативи и бяхме положителните герои, нали така? И другото, в което излъгаха е, че и то пак Денков излъга, че някой им бил свалил кабинет. Значи толкова къса памет, вие поне сте парламентарни журналисти. Те си свалиха кабинета, подадоха оставка, даже не уведомиха Борисов, той беше на политическо събитие в Букуреш. И сега някой им бил свалил кабинета. Не става с лъжи, не става с инсинуации и не става с погазване на Конституцията и то толкова грубо, че това като че ли са хора, които не разбраха
че все пак демокрацията се крепи върху правила и процедури. Не може нито правилата да загърбваш, нито процедурите. Благодаря ви. А при какви условия, господин?